най-скорошната информация от Украина, която съм сигурна, че също е тема, която вълнува всички ни. Както виждате от последните данни от вчера, напрежението ескалира и нашата позиция в случая е ясна. България неизменно продължава да подкрепя суверенитета и териториалната цялост на Украина в нейните международно признати граници, включително и в нейните териториални води. Постоянен контакт сме с дипломатическата ни мисия там. В момента има заявени 84 регистрирани граждани в уебсайта, от които 6 души са заявили желание при нужда да бъдат евакуирани. В близките дни, освен това, се планира и пътуване на министър Генчовска заедно с колеги от прибалтийските страни към Украина, така че за такава информация допълнително ще може да бъде дадена, когато е необходимо.